Здравейте, приятели! Аз съм Веско и днес в това видео ще ви разкрия какви са основните стъпки, чрез които да намерите правилната микролокация на водоема, на която да разположите захранващото петно и въдицата с тръвта. Защото ако не минете през тях, мога да ви гарантирам, че шанса ви за улов на шаран драстично намалява. За целта ви е нужно да имате първо маркер за дълбочина и релеф на дъното и колчета за дистанция. Препоръчвам ви да си вземете маркер кит на корда, защото в този комплект е включен маркера и уловото, което е цялостния монтаж, чрез който ще правиме анализ на дълбочината на водоема и анализ на дъното. Накратко ви показвам част от разпаковането на маркет кит на корда. И ето ги всички части в един кратък общ план. Тук вече преминаваме към връзването на монтажа и взимаме това с бързата връзка, на която трябва да сложим уловото. И за целта уловото го мушкаме през зъбчето, след което го завъртаме, за да се отвори бързата връзка и лесно да се мушне. След това към основното влакно към въдицата, тук промушваме и взимаме буферчето и от дебелата част оттам трябва да промушим основното влакно. Вече на маркера, където е вирбела, трябва да направим възел и за целта го промушваме. След което трябва да направите поне 3-4 усуквания. В случая аз тук ще направя 3-4. След което го хващам влакното и през първия клуб ще трябва да го промушите. Надявам се тук да се вижда. И отново го промушваме през големия куб, който се получи. След което стягате възела. Тук е добре вече да изрежете и влакното. И за финал слагате буфера върху вирбела. С което завършваме монтажа на маркера за дълбочина и релеф на дъното. След като вече е готов монтажа на маркера за дълбочина и релеф на дъното, е време да си кресите някое място, на което предполагате, че има риба, и на него да заметнете с въдицата маркера. Когато те попаднат на мястото, уловото ще потъне на дъното, докато маркера ще остане на повърхността на водата. И първото нещо, което трябва да направите на това място, е анализ на дълбочината. За да видите на това място дали е подходяща дълбочината в зависимост от сезона. През летния сезон повечето рибари предпочитат на дълбочина около 3-4 метра. За целта започвате да навивате бавно влакното, за да може маркера бавно и постепенно да отиде на дъното при уловото. И когато вече е при дъното, ще усетите вече по-тежко съпротивление, което ще ви даде знак, че вече маркера е на дъното. След това отпускате аванса на макарата и започвате с ръката да придърпвате влакното около 20-30 см, за което е препоръчително предварително да си направите някаква мярка на въдицата. Например, повечето рибари си правят от макарата до първия водач. С рулетка измерват и да кажем, че е 25 см. И започвате да броите 1, 2, 3 и да предположим, че на 10-тия път маркера се появи на повърхността на водата. Което ви дава знак, че 10 пъти по 25 см е равно на 250 см дълбочина. Но към нея трябва да имаме в предвид и разстоянието от оранжевата част на маркера до оловото, което в случая е 37,5 см. И събираме 250 плюс 37,5, което ни дава 287,5 см
Дълбочина на мястото. Ако в тази ситуация дълбочината ви устройва, започвате следващата стъпка, а именно анализ на дъното на водоема. Като започвате отново бавно и постепенно да навивате влакното, за да отиде маркера на дъното при уловото. След което ще е нужно да направите клипс. За целта застъпвате влакното с показалеца и отваряте макарата. След това го хващате влакното с дясната ръка и където ви е най-удобно правите клипс. След това затваряте макарата и клипса вече е готов. След това е време да направим анализ на дъното на водоема. За целта, когато вече маркера ви е на дъното и нали сте клипсирали влакното, започвате бавно и постепенно да навивате влакното, за да може уловото да се влачи по дъното. По време на навиването в близките 2-3 метра, ако усещате равномерно съпротивление, това ще ви даде знак, че дъното е чисто. Което е в добрия случай, но ако усетиме, че на моменти има повече съпротивление, това ще ни даде ясен знак, че на мястото има водорасли или треволяк, заради което ще е нужно да си харесаме друго място, което да анализираме. Когато правим анализ на дъното на водоема, има вероятност да попаднем на някоя закачка и в такава ситуация отпускаме влакното, за да може маркера да отиде на повърхността на водата, след което рязко издърпваме влакното, за да може уловото да отскочи и по този начин да я предотвратим закачката. Когато вече намерите място, което има подходяща дълбочина и е изчистено от дъното, трябва да направите анализ на дъното, но само че вече в близост до него около 10-20 см отляво и отдясно. Когато тръгвате да правите анализ на близките места, на които да анализирате дъното, може да сте сигурни, че маркера ще попадне на същото разстояние, което сте мятали и преди, понеже преди това вече сте направили клипс. При мятането на въдица с клипсирано влакно, след това трябва да я държите леко в страни, за да обере импулса, когато влакното достигне до клипса. По този начин намалявате натоварването върху влакното, благодарение на което ще си спестите евентуални бъдещи скъсвания. След като вече сме направили анализ на мястото, което сме си харесали и поне 5 пъти сме анализирали дъното на близки разстояния в порядъка на 5-10 см отляво, отдясно и в средата, както се вика, ако всичко е перфектно, следва да измерим на какво разстояние. За целта взимате специализирани колчета за дистанция, които са проектирани с гладка повърхност, което е не просто удобство, а решаващ фактор за предпазване на влакното от възможни повреди. Решението да изработите колчета от дърво или метал може да бъде рисково и е необходимо да го имате в предвид. Тези материали имат потенциал да причинят триене, което в крайна сметка води до микроразкъсване на влакното. В моментите на по-високо натоварване на влакното, като при мятане на въдицата или кълвене на рибата, дори микроскопичните разкъсвания могат да доведат до предпоставки за скъсване. Затова силно ви насърчавам да се възползвате от предимствата на специализираните колчета за дистанция. След това трябва да намерите място с добра видимост, на което да забиете колчетата с дистанция на конкретна дължина. Например на 4 на 5 метра, но ако няма с какво да измерите разстоянието на колчетата едно от друго, може да ползвате като мярка дължината на въдицата, чрез която да се ориентираме на кои места трябва да забодем колчетата, за да бъдат на 3,9 метра разстояние, както е дадено в следния пример. Когато сте готови вече с колчетата за дистанция, е време да изброите колко намотки ще бъдат нужни, докато стигнете до клипса на влакното. И нека за примера да речем, че сме разположили колчетата за дистанция на 4 метра разстояние едно от друго. И започваме да правим намотки. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и на 20-я път и някъде към средата вече клипса ни срещне, което означава, че 20 намотки и половина. Следователно, 20,5 умножаваме по 4 метра, което ни дава 82 метра разстояние, които са разстоянието от мястото на замятането на въдицата до мястото, на което ще разположим въдицата с тръфта.
Но тук трябва да имате в предвид също и дължината на въдицата, с която замятате маркера и с която мислите да замятате стръвта. Защото ние първоначално измерваме разстоянието с въдицата с маркера и да дадем като за пример, че е била 3,60 метра. Ако въдицата с стръвта ни е 3,90, което е с 30 см по-дълга, ние към тези 82 метра трябва да извадим 30 см и получаваме 81,7 метра. Ако това нещо не го предвидим, ние ще мятаме с 30 см по-навътре. А в обратната ситуация, когато въдицата с стръвта е с 30 см по-малка, тогава ние от към тези 82 метра трябва да добавим 30 см и получаваме 82,3 метра. Защото ако не ги предвидим, ние тогава ще мятаме с 30 см по-наблизо. А когато двете въдици са с еднаква дължина, тогава разстоянието си остава 82 метра. Когато сме готови с монтажа на въдицата с стръвта, слагаме оловото до първото колче и почваме да броиме пак намотките. Докато стигнем до 20,5 намотки, което е конкретната дистанция, на която трябва да замятаме въдицата. Когато вече направим 20,5 намотки, клипсираме влакното, с което вече въдицата със стръвта ви е подготвена и сте готови за риболов. Това беше, приятели, надявам се видеото да ви е харесало, но най-вече да ви е било полезно. Ако е така, ударете един лайк на това видео и се абонирайте за канала, като цъкнете камбанката. Всички риболовни принадлежности, за които говорихме в това видео, може да намерите в нашия сайт shopandtwins.com, като цъкнете на линка в описанието. Пазарувайки всеки път, подкрепате канала, за което ви благодаря. Ако искате да научите още такива интересни неща, може да си вземете книгата "Тайната на успешен шаранжийски риболов", в която сме описали хитрости, тънкости и стратегии, благодарение на които ще увеличите шанса си за трофеен улов, с което ще направите вашите риболовни приключения още по-незабравими. Благодаря ви за пореден път, чао и до нови срещи!